почти неважно коя е твоята падаща звезда. Ако ти в себе си търсиш мира, не вони, сведена за теб и мен, на децата е подарен по един вълшебен ден. Вярва ми, има чудеса във всяка приказка, зная,
И
и ти благодарим и ти отдаваме славата, Господи. Слава, чест, поклонно даваме при Твоето свято величествено име, Господи. Господи Боже, във всичко, Господи Боже, навсякъде, където ходи, Господи, аз Ти благодаря за Твоята защита. Благодаря за ангелите, които изпращаш върху Неговия живот, Господи. Да го пазят, да го закрилят, Господи Боже. Наистина, Господи Боже, да бъде мъдро дете, Господи Боже. Дете, което радва, Господи Боже, баща си, майка си, родините си, Господи. Да бъде пример, Господи Боже, в този град. Да бъде за пример в тази нация. Да бъде за пример на всякъде, където ходи, Господи Боже. Да бъде за пример, понеже, Господи Боже, Ти от днес нататък живееш в Неговото сърце, Господи. И Ти благодарим и Ти отдаваме славата. Господи Боже, ние го представяме така, както Анна представи детето си пред Тебе, Господи. Ние го представяме за делото, Господи Боже, който си го избрал. Ние вярваме, че това дете не е изпратен на този свят, Господи Боже. На тази земя не е изпратен на празно, но Ти си го дал, Господи Боже, за да извършиш волята си, Господи. Да извършиш волята си, Господи, както на небето, така и на земята. Господи Боже, направи, че това дете съд за почтено употреба, Господи Боже. Да бъде употребяван от Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи Боже, за помазанието, което сваляш върху него тук нататък, Господи Боже. Господи, наистина, Твоят мир да почива върху него, Господи Боже. Твоята защита, Твоите ангели да бъдат задна и предна стража, Господи Боже. Благодарим Ти и Ти отдаваме славата. С това, Господи Боже, хвалим Те, величавам Те, Господи Боже. Халалия, в името на Исус Христос, Господи. Помазваме, Господи Боже, Неговите крака, Господи Боже. Където стъпва, Господи Боже, да превзема заради Тебе, Господи. Където стъпва, Господи Боже, да превзема от тук нататък, Господи. Благодарим Ти за съдбата, така както Ти си се родил на тази земя. Господи, си вършил волята на Отец, Господи. Така това дете да извърши Твоята воля, Господи Боже. Халелуя, благодарим Ти и Ти отдаваме славата. Ние го благославяме със съдбата, която си приготвил за Него, Господи Боже. Примахни всяко зло пред Него, Господи Боже. Примахни всяко нечисто нещо. Примахни, Господи Боже, всяко нещо, което пречи и изпратим Ада, Господи. Благодаря Ти за Твоята кръв, която покриваш върху Него, Господи Боже. Благодаря Ти, Господи Боже, и Ти отдаваме славата. Затова ние го оставим на Твоите ръце. Ти да го пазиш, Ти да го закриваш, Ти да го защитаваш, Господи Боже, във всяко начинание в живота си, Господи. Благодарим Ти и Ти отдаваме славата. Халелуя! Нека да го пляскаме, Господи, за това си. Господи, също така се молим. Показваме, Господи Боже, родителите. Не представяме, Господи Боже, Неговите родители и ги благославяме в името на Исус Христос, Господи, за делото, което си приготвил за тях, Господи. Благодарим Ти и Ти отдаваме славата, Господи Боже. Срещни ги, Господи Боже. Бъди с тях, зад и пред на стража, Господи Боже. Закриляй ги, защитавай ги, където ходят, каквото правят, Господи. Нека да благоуспяват, Господи Боже, и да познаят, че наистина Ти живееш в тях, в тяхното семейство, Господи Боже. Дай още, Господи Боже, деца, които си приготвил, Господи Боже, според Твоята воля да бъде, както на небето, така и на земята. Благодарим Ти, Господи, и Ти отдаваме славата. Бъди благословени. Халелуя! Какво така, скъпо семейство, грижете се за това дете, понеже той има съдба пред Господа. Той има цел и намерение, родени от Господа. Затова вие сте отговорни да се грижите за него, закриляте, да го пазите и най-вече да не го отклоните от пътя на Господа. Понеже на каквото го научите и каквото видим това с ваше следва. Бъдете благословени. Тук има една почерпка, може да се почерпате, не знам, вода ли какво е това. Пусти си така, бе. Ти остава?
Thank you.
Тая поза звучи специално за рожденик. За всички редакции, но специално за него да се внесем всички уважаеми гости, които поднесем всички гости с добре дошли. От името на битко и на тази фила ви благодари, че сте тук. Така на празник. За всички гости специално и дебата пристига първата пара за оркестра. Специално баронята пристига тези тело за оркестра. И продължавате чека на всички детали, на всички гости, много специално е вече. За рожденика специално! Специално я навизи, значи мамата поздравява дядо Георги специално.